брати и сестри, на всеки един, който гледа, който слуша. Искам да споделя нещо, което вярвам, че може да помогне, може да насърчи някой. За слава на Господа и на Святия Дух. Благодаря ти, Господи, Святи Душе. Святи Душе, помогни ми сега да разбирам и правилното, което трябва да кажа и всеки, който трябва да чуе. В името на Господ Исус ти благодаря. В Еклесиаст четем в 3 глава, 14 стих. Познах, че всичко, което прави Бог, ще бъде вечно. Не е възможно да се прибави към Него, нито да се отнеме от Него. И Бог е направил това, за да се боят хората от Него. И В Еклесиаст има 12 глави. И в последната глава на 13 стих, от 13 стих надолу чета. всъщност ще прочета 12 стих и надолу. А колкото за нещо повече от това, сине мой, приеми увещание, че правене на много книги няма край и много четене е труд на плътта. Нека чуем краят на цялото слово. Бой се от Бога и пази заповедите му, понеже това е всичко за човека, защото относно всяко скрито нещо Бог ще докара на съд всяко дело, било то добро или зло. Божието Слово ни казва, че всичко е суета на суетите и че има време за всяко нещо, има време и срок. Има сезони. Бог е много мъдър. Господ ни е дал да можем да познаем даже човек, който не е наясно, когато се огледа и види нещата, би се замисъл върху това, че има Бог, защото природата говори за Господа. Всичко творението говори и разказва за Господа, че Той е реален, че има сезони, че има време за насаждане, време за изкореняване, както казва Божието Слово в Еклесиаст, че всичко тук, в този свят, има срок и годност, защото Господ е поставил време, в което ще съди човеците и ще имаме, тогава ще трябва да отговаряме за всичко, което сме правени, за всичко, което и сме